Стотици реки опасват този град, разтлани покрай него въжета. И там птиците с крила и игли възливеят, затягат душа. Представи си, че си ти, твоето тяло препуска приковано за желязна кола. Те те влачат по земята и се вдига прах, и песните на птиците плачат. Стигаш плах и студен до кърва площад, където всички твои познати се смеят. Върза здраво с очи, стъкани в тебе, а не можеш да изкрещиш. Запен мрак и набитат за викове колко. По тях прокарват се ръце на мършави вълци, крастави сиви мъгли. И един върху друг, преплетени в стук, стигат до обратни на вид върхове. Си почупени пръсти през отвори провисвахме накрая. Аз победих! Само някой да каже отново. Аз победих! И само някой да каже отново. Аз победих! Приятелю, ти никога няма да разбереш къде зимуват притесненията на духа. И човека без глава пред тебе, който си създал, няма как да ти обясни, че разума няма нищо общо с въображението. Чуваш ли как през главата ти прозвучават хиляди изстрели? В момента, в който ги чуеш, оттам ще проникне светлина. Там ще се изтрият злоевете страх. Там ще изпишат на другата страна. Уви себе си. Уви ме. Уви себе си. Уви ме. Уви себе си. Уви ме. Уви себе си. Не знам дали ми се струва или вече не виждам надалеч. Но когато вятър повее, слънцето блесне в очи, повече миражи няма. Ни спомням, че има вълни под горизонта, плуват познати весла. По-добърнах план. Но обещай ми любов, но обещай ми тревога. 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 Всичко работи ли, приятели? Чува ли са при вас? Чува се? Настроението? Така. Бомба. Ами,
Следващата песен е като си на градежа на обекта, деца вика, като почнеш да правиш някакви неща, малко така по-сериозно да ги извършиш. И дали да не идват зайчетата, както казва един от нашите приятели, е там за целия блесинг. И хубавото е, че най-накрая мога да кажем следващата песен е поздрав за Иван Неделев. И като го видим си викаме, какво си викаме, момчета? Така, малко по-сериозно. Реца вика: ето го, момчето! Станеш, погледни росата, там ще намериш моите сълзи. Чайките бели се ми напомня за любовта ти, що ми подари. Високата летва, от която мога да ви се началя! Коя на високата летва, от която мога да ви се началя! Защо ми изглеждаш леко бледо? Истина ли е всичко? Ял ли си? Добре ли си със съня? Нещо да не се е случило, сметката да е прекалено висока или пък нещо друго да не е както трябва. Ами то разбирам, ама... Да, разбирам, ама... Така ли иначе нищо не се разбрахме? Нищо не успяхме да се разберем! Нищо не се разбрахме за летвата на Джони!
Това е нашия хол. Това е мястото, където всичките тия песни всъщност са били заченати по един или друг начин. Отнеха ни малко повече от 9 месеца и затова има толкова дебели рифове накрая. Някой от вас пие ли каменица? Хайде кажете всички заедно. Ка-ме-ни-ца. Да ви чуе. Не, и отзад гледам. Ка-ме-ни-ца. Точно така, Пловдив, да си знаете. В смисъл, това е много важно. Следващата песен също така е поздрав за Иван Неделев. Не. Това не е шега. Да си прекарате хубаво и някой, ако има някакви смущения тази вечер. Следващата песен се казва Иване. Приятелите ми винаги ми казват, че се спъвам в първата дума. Приятелите ми винаги ми казват, че се спъвам в първата дума. Когато имам възможността, аз плюя на тях. Никой от тях не знае обаче, че от 5 години насам стоя затворен в една стая. Се опитвам с един 9 мм патлак, Макаров от баща ми. Така да го захвърля, че спусъка да падне точно на дръжката на вратата. И 16 грама олово да прескочат през главата ми. Аз съм Иван. И това е последното нещо, което искам да направя. Защото когато аз правя избора, мама му мръсна. Аз си мислиш, Ивана, че когато дойде деня, всички ще са наредени около тебе, около един правоъгълник, облечени в цвета, който поглъща цялата светлина! Много добре знаеш, че няма да стане така. Ти ще си избрал всичко. Песните, облеклата, хората. Ще си го нареди от цялото нещо. Обаче знаеш ли, през цялото това време ще гледаш само крайната точка, която няма да те докара до великото избавление, което естествено няма да спечелиш нищо. И най-накрая, като мирам върху себе си за всички действия, обиди и болка, ще се наложи да запомниш само две неща, Иване. Само две! Ай, скъпената, Иване! Ай, скъпе!
Чакам да те срещна аз във времето, под някой хълм, пред някой праг, забравения пристан на някой бряг. За кой ли път, чакам да те срещна аз във времето, под някой хълм, пред някой праг, забравения пристан. Как ще стане тъй, бе? Всяка сутрин се будя с птиците. Всяка сутрин ме будят. Не знам, че всеки мой ден, не знам, че всеки мой ден е последен. За черни зми ни отглеждат в мене зли светлини. Целести бдят кухини и бавно се свличат дните от мен. Дай ми след море, дай всички стени. Нощ няма, дните безмълвни са, заковани в познати врати. Щом хорът на вплита не стихна, само мъртвият вятър свисти и шипове остри надигат се. Я в спомен, на спомен си ти. Дай ми мен море!
Обичам те. I love you, honey. Honey, I love you. До мене е майка ти. До мене е майка ти. До мене е майка ти. Тебе би ти си искало да има някой до теб? Следващата песен е за буркана с хероин. Петък. Пеца вика, може и събота да е било. Пецата беше изкарал колко е. 8 лева от общо. Беше ги въртал на четворка, дето разправя век за 5 от 35. И го гледам най-големия мъжкар в рана, как се раздава далече и му викам, абе Пеца! Абе мене малко ми е зле, ама няма нищо. Аз го усещам на крилата на Великия вожд. Постигни орел! Асцендент Мекия. Гледам по в очите Пецата и му викам, абе Пеца, днеска май почва уикенда. И ред се вика, как се казва, както се казали хората. Може да се варим, нещо да измислим! Пецата 1,95 си спъкна ли мени на ръката и един от уния лаки, да те натиснеш малко повече и хлътват. Омерзен са качен на казино. Ама готов на всичко. Името на доброто прекарване винаги. Пеца!
се беше опитал да се хвърли от третия етаж на спешното. Успешно. И както самия той казваше: абе, приятелю, чудо на чудесата. Живота иска ли да живее? Нищо не мога да го спре. Обаче това беше всъщност момента, в който се сети как всъщност усещам, че нещата ще станат много по-сериозни. Айде, момчета, драма! Дай му! Да стане панер! Малко тъпия панер! Малко е така странично да му влезе, да му стане страшничко! Двамата да не се усетят, да им дойде е така малко по-особено! Да е такова да не си като, оле, тук сега какво става? Ей, така и да стане! Ама чакай сега! Чакай малко! В този момент пецата се обръща към мене и ми вика: бе, значи това, което аз го имам, ти го нямаш. Аз ти казах преди малко, че имам нещо, ама ти мой да не си чул. Но виж сега, всичките тия преживявания, които аз имам, са ме довели до този момент. Те са напълно съзнателен избор и са продукт на това, което аз съм или това, което съм си мислил, че ще бъда. Всичките тия неща, които преживявам като себе си, всяко едно действие, което ми влияе и започва да се прегръща с реалността, това е нещо, което аз съм измислил и никога, често да ти кажа, не мога да се контролирам, защото това, което аз го имам, ти го нямаш. И гледай ма, 1,95 м, си спътали вари на ръката и хлътна лака, седа и ти го обяснявам това тук, докато не мога